И здравейте хора, аз съм Крис Бега и Иван Бега, както обичате. Както ви казах, не можем да играем с новото хора, че съм на друга Майнкрафт и сега играем обичайния сървър, само че този сървър вече си имаме много повече неща. Имаме си подземие, имаме си енчантнати броники и да, и трябва да си приготвя меча задължително. Майко, зомби виладжер, все едно много ме е страх. Да, малко ме е страх, защото заради кръвта, че ми е малко. Стой бе. Глупа виладжер. Я си. И да, очакваните неща. Заявих отвътре нещо тук, защото забравих, че трябва да внимавам да не слагам легла в мамка му. Не бе, не съм го казал това бе. Казах го, но се не види. Не съм казал мамка му. Стига де! Колко пъти падам? Вече ако падна на тази бъга на Майнкрафт най-накрая. Оп. И вече, сори, ама направих XP фермата извън епизода. Гадост. Айде бе! Сега с късъмците сте. Не мога да си направя един хубав енчант. Айде бе! И вече си имаме XP ферма, това май го казах. Ма готиното е, че в XP фермата са вложени такива скелети. И ако се чудите каква ми е XP фермата, да, и това влог, че си направих, че с един приятел се трябва да се моткаме додолу. Такова удобно е. Какво? Ето това представлява XP ферма. И сега да видим дали нещо се е събрало долу. Дали тълпата се е събрала. Тълпата не се е събрала, бе. Тълпата не се е събрала. Опа, не, няма да стане. Мъднете се малко, мъдни се. Отивам да гледам отблизо битката. Я чакам за XP. Айде, ако ще побързате, да бързате. Хайде бе, нещо няма ли да падне. Хайде бе, стан да падайте бе, не! Окей се. Ой. Не, нощи се там, нощи се откъдето си дошъл. Нощи се! Кога? Не! Ужас! Нощи се откъдето сте дошли. Yes. Абе. Как е удобно. Колко стрели вече имаме, бе? 12 стрели в стака имам вече 3 стака и нещо и 2 лъка. Единия лък... падна, бе.
Един лък, един приятел се го направи. Другия лък аз го направих едва едвам. Ако знаете колко е трудно да намерите палеци в тази... Оу, yes. О, бе, той не среди, бе! Ай, гледай са падението. Хайде, меч ми е готов за още най-простата направена XP ферма. Забравих най-простата XP ферма, майка. Падайте! О, мой! Що искате? Ай, не падайте, бе! Глупаци. Хайде, няма ли да падне нещо? Аз искам да лова нещо, де. Нали затова е името XP ферма. Yes. Още. А кога ще трябва да влезна вътре да ви пречиста крет? Няма ли да падне нещо, бе? Колко е? 60 ми още малко. Майко, аз колко пажи не... аз ви помислих, че 12, опа. И хора, както виждате, много добре съм се разположил. Имаме си влакче, имаме си XP ферма. XP фермата моя беше идеята за нея. Ама тя е от най-простите XP ферми и сега мога да ви покажа. Махам зомбитата и айде. Сега мога да ви покажа, тя е най-простите XP ферми, разбира се. Защото аз не знам как се правят по-сложните. Вау, колко са много неща. Ето тук, така, да се знае какво ще има тук. Само да ви обера издириците, където са стрепали. Вау! И колко вече? Имам вече стак. Кокари и един... Йоу. Yes. Вау! Толкова добре съм се разположил. Добре, че бях направил... По принцип аз играя вкъщи, той не играе в моя сървър, защото не знам как да го подаря, да играем отдалеч заедно. Така че, иначе, ако знаех как да му го подаря, веднага щях да му го подаря за сигурност. И двамата да играем в него. Само че за жалост това е невъзможно. Така че... така ще се налага. Айде. Кожа имаме. Кожата ми трябваше за нещо. Напомня се. Да, сетих се за какво ми тази кожа. Дават ми пръчки. Разбира се, че има пръчки. И още пръчки. Толкова пръчки ще стигнат ли? Да. Тук
да си направя още едно такова. За голд. Ще сложа голд меча. Така. Голд меч. Натам. О, кефче. Колко готино. Какво става? Я, каква е косата ти? А черна ли е? Не. А каква, кафява? И хора... Айде бе, къде отиде голда, който пекох? Оф. И мисля, това да е за епизода, така че